роднини, приятели, близки, познати. За нас е чест и привилегия тази вечер да бъда тук и да водя даряването на това мило, щастливо семейство. Ще искам да поканя при мене зете булката, да умеете да се прощавате един на друг. Желая ви най-голямото щастие, колкото звездите на небето, толкова да ви любовта между вас двамата. Ще помоля булката да стане отдясно, зете отляво до мене. Мили гости, много добре знаете, всеки от вас, предполагам, е правил някой да рисувам своите си деца и знае, че е много важен в този момент да подкрепим младоженците в началото, в старта на техния мил, съкръсновен животен, семейен живот. Мили гости, много добре знаете. Имам честа удоволствие от привилегията да поканя тук при мене родителите на зетя. Колеги, нещо тънко да посрещнем родителите на младоженците, не им следва без музика явно. Ме нещо, което е привилегително да ги поканим. Тежка походка. Може би имам шнага. Нека поканем им твоята половинка. Добре дошла, како. Приятно ме да ви видя. Мили гости! Много добре знаете, това сладенството предишство се състои от доста разходи. Всичко това, което е направено за те млади младоженци и красиви от родителя на зетя и от майката също. Ще ви помоля како до мен да дойдете от лявата ми страна. Подготвения оркестър, булчески рокли, костюми, гримировки. Много добре знаете, че тези разходи се полагат на родителя. Нещо искали да пожелаете на младоженците? Най-вече да са живи и здрави. Браво, браво. Майката? Също. Нека бъдат живи и здрави. Най-важното казва, нека не дарят с много внуци и внучета. Дай Боже, амин! 10 евро на камерата дава. 10 евро на оркестъра. Намахте 10 евро оркестъра. 10 евро за викача. Жив и здрав. Оркестър. Освен да подчертая всичките разноски по сладеното тържество от родителя и от майката, плюс това иска да дари и още на своите деца 200, 400, 600, 700, 800, 900, 1000. Един кючек за родителите, 1000 евро за тук. Много добри, не можем ги спрем, браво. Казахме 1000, 1100 и 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000 евро до тук, още един кючек.
ще дърве. Браво, нека всеки има такъв родител. 200, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 евро. Бой! Три казахме. 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800, 3900, 3900 до тук казахме. Кясим със семейството да стане да играе. Родители на мъженците молят. Бато Кясим, ако може да стане със семейството си на Данцига. Евро от родителите, бъдат живи и здрави! Родителите на... Взете. Дариха до тук 4000 евро. Плюс това пристига един много хубав часовник. Главният тик, кръвам Марков часовник. Нека го покажем на гостите и камерите. Този оригинален красив часовник ще бъде за Зетя да бъде точен към своята мила. От лявата страна до мен стои майката на Зетя. С едно красиво, прекрасно, червено, украсено, златен колиенце. Тук дава 4 гримни и комплект обици за своята снаха. Така, комплект. 10 пръстена също за своята булка. Нека бъде жива и здрава. Булки, заповядай да си ги носиш със здраве. Мили гости, също и за своя син, подарява два мъжки пръстена, нека ги покажем на камерите, нека си ги носи със здраве и нека тези пръстени за бъдеще, като има свои деца, нека ги дари той на тях. Заповядай, зетко, носи си го със здраве. Казах ми, 4000 евро, 4 гривни, комплект обичи и два пръстена на мъженица. Бъдете живи и здраве, един хубав човек за родителите. Затова страхотно даряване от тяхна страна, нека бъдат живи и здрави. Мили гости, както знаете, реда след родителите идва на най-важния човек, не само младоженица, и булката. Също много е важен кръстника на едно сватбно тържество. Нека поканим кръстника с един хубав куче, колеги. Thank you.
Шишо, приятно да те видя. Моя брат, Красника Гюнай, едно стабилно щедно момче, иска да даде своя подарък на младоженците. Много силно тръгна. 500 евро от тук до Кръстника, от Кръстничката. Един кючек за Кръстника и Кръстничката, колеги. Кючек. Преслав! Казахме 500 до тук от Кръстника. Още 500 и стават 1000 евро до тук от Кръстника. И Кръстничката нека бъдат живи и здрави. Пак един преславски за нашия Кръстник. Батко си Айхан да дори тук, ако може. Батко си Айхан, Айхан да заповяда при нас, ако може. Ще им бъдем благодарни. Не можал да бъде на него отсвърно тържество, бил въпрепятстван. Иска да се даде подаръка, 50 евро, заповядайте. Живи и здраве. Благодарим на Кръстника и Кръстничката, дадаха си своя подарък, успяхме да му вземем парите. Така, мили гост, не е редно да го викам по имена. Всеки знае своя ред, кой след кого е. Добре дошъл. Жив и здрав, добре дошла. Искаш да се дадеш подаръка? Това е много добре. 200 евро. Албанско иска човека 200 евро дава до тука. Едно албанско. Само ще ви помоля да се представите. Всички не ви опознава по имена. Отзете 400. Пак албанско, така ли? Певеца Асан, някой от колегите да дори. До тук 400 евро казахме. Отзете. Da da di da ni na na da da di da di ne ne. Oh, ben sebe sebe aldım onu. Alkış yapma alkış. Güzelliğinle şu karnınla benim karım oldu. Nazar değmesin. Çekemeyen tatlısın, tatlısın. Yaşa kardeşim. Nazar değmesin benim karıma. Yaşa davet. Hiç çekemeyen tatlısın, tatlısın. Güzelliğine. Salak. Kazak mı? 400. 400 stava da tuk.
И 200-600 евро до тука. Ра-да-ди-да-ди-да-ди-но, да-и-ди-да-и-но, до тука казахме 600, още 200 дала, стават 800, още 200, 1000 евро до тука, 1000 евро ти подбегете, бъдичи здрав, учета някак пичек, зазете. На цена на зетя, бащата, свати, жив и здрав да е. Ти искаш да дариш добре, след това ще помоля батко ми Касин, малко е като да намолите, ще го помоля. Бате, дай с подаръка. Дай същата песен. Същата песен иска, ако е възможно, колеги. Сега да дори при мен батко ми Касим, братя на сватбарите, батко ми Касим и неговата половинка, ако може да дойдат при мене, ще им бъда благодарен. Батко ми Касим, ако може да дори при мен, ще им бъда благодарен. Няма го. Дайте ни малък човек, момчета, колеги, ако дори батко ми Касим. We'll be right back.
Господин Касим е тежък човек и възпитан, затова тежко ще пристигне. Ако някой друг желая да се даде подаръка, нека заповяда при мене, да не губим време, да можем да се наслаждаваме на този перфектен вигулик оркестър. Може го миша нага. Пет евро за оркестра, дава батко ми да жив и здрав. 5 евро за оператора, заповядай. Буйра, ви. Чанта джейка имаме. Нормално е. 5 евро за чанта джейката. Бате, само да ми се представиш от кого? Няма значение, комшия. Значи няма значение, комшия, свато, 100 евро до тука. Да, музика иска човека, 100 евро дава да е жив и здрав. Това е родителя на кръстника! Еврот на кръстника, баща му и майка му да са живи и здрави, бате. Росте нагам. Добре дошъл, бате. На кръстника свако му, 150 евро дава да е жив и здрав. И 50 евро от брат му Метин. Нека бъде живи и здрави. Чуй го, колеги. Съм жал да бъдем ваше сладно тържество. Иска да се даде подаръка. 50 евро заповядайте. Благодаря ви, бате. Добре дошла, како? На Рамадан, лелията. От град Шумен. 10 евро за барбаниста, да е жив и здрав, да торпа по-здраво. Десет евро за чанта жейката, че играе хубаво. 100. 200. 300 евро от лелета на младоженците. Искат слабарите до нея да са нещо технично шуменско.
здрава. Господ ти дава здраве и късмет и берекет. Заповядайте. 50 евро от Бейси. И 50 евро за Ехан. А Ехан, били си взел едно столче до мене тук и една чантичка. Ще бъде по-добре. Заповядай. Много е хубаво, че няма опашка. Много възпитани, интелигентни хора. Става въпрос за град Избор, няма какво да коментираме. Все в те няма да се излагаме. Така някако желая да си дари подаръка, ще им бъде приятно. За да имаме време да скачем да играем. Добре дошъл, приятел. 100 евро от? Курдов. От Курдов 100 евро да, момчето жив и здрав да е. Ерджан, жив и здрав да си 100 евро. Много възпитани хора, просто нямам думи. Заслужава да бъдат в Европа. Добре дошъл, ага. От Мемет Ага, 150 евро да е жив и здрав. Юсмен, 150 евро жив и здрав да е. Сезгин, 150, жив и здрав да е. Байрам Яфизе, 150 евро, нека бъдат жив и здраве. Нежмиден, 100 евро, Саосун, Варосун. Енгин, 100 евро, Саосун, Варосун. Лайс, джентълмен. Мердин, 100 евро. Ясофиле. Реджеп Агам, 100 евро, жив и здрав да е. О, момент. В момента при мен е пристигна фарона на Дисбург. Батко ми е един тежката стъпка. Добре дошъл, батко. Ти сега Сирнахар, Муйкера са 200 евро за... За викача, бре, Саосун, Варосун. Аз като казвам, че фарон ти не вярваш. Пак се бъркаш нещо. Къде бръкнеш пари, вариш, ала версин. 5 евро дал на барбаниста. Да, да трупа по-здраво. 100. 200 евро от батко ми еждин и неговото семейство. Един немалък, един хубав кючек искам, ама еневски кючек. Е, амарендър. Арвар. Вете, някой го открадна. Булки е 100 евро имаш от... От Гинал Агам, 100 евро. Айхан, да заповяда да вземе такията. Айхан, 100 евро. Но ли ти как да вземеш един стол да дориш тука? Айхан, 100 евро. Хало, иншур ти го зубите. Бич швен, юнгаман. Майстор, кой майстор трябва, Ватко? Самир. Самир, майстор, КФЦ Самир. Дойчланд. Хало, Самир. Дека си, братко, ела овде. Бива прафясен, дошъл на твоето само тържество, даряват 100 евро жив и здрав, да и ти си жив и здрав. 100 евро дарих за младженци. И 100 евро за младженци дарил, жив и здрав, да е, Ватко ми. Ала, сте един версин. И 10 евро за мен. Сало съм, варал съм. Един хубав кючек за този господин, бе. Моля ви се. Жив и здрав да
Василене, салък. Респект към тъби оркестъра ти. Добре дошъл, брат ми. 100 евро от Бирджан, да е жив и здрав. Нихат, 100 евро жив и здрав да е. Много възпитани хора, бе. Просто нямам думи. Добре дошъл, брате. Бюлент, 100 евро, жив и здрав да е. От Сабри, 50 евро да е жив и здрав. Адай, красиво име, 50 евро. О, врачец, може би ми сме, Сашо. Чай се здрави сами, брат, не е така. Поне на сватби ще се виждаме. Самет от Енево и неговото семейство 100 евро даряват, извинявайте. Са живи и здрави. Може би ми ще нага. Шено от Каспичан, щата Флорида, 50 евро, жив и здрав да е. 100 евро казах. 100 евро дарява. Мили гости, при мен са едни много стабилни хора. Братя Събиви. Най-силните в Дисбург и България и София са живи и здрави. 100 евро, жив и здрав да е. Той и цялото му семейство. 10 евро за мен дал, че съм бил фалшив. Кога правят, така са го направили. Мусил. Пак, братя Събиви, най-мощните, Дисбург! 100. 200. 250 евро от мусто и неговото семейство, жив и здрав да е. Братя Събиви! И 10 евро за мене. Събиви, само ще му помоля да станете в дясно за секунда. Гюрсен, 300 евро дарява. Неговото семейство, жив и здрав да е, 300 евро. И един чек за братя Събови, за най-мощните. До избор! Браво, братя Събови! Винаги се показвате както трябва да бъде. Респект, живи и здрави. Добре дошъл, бате. Амет Бижев. Амет Бижев. 100 евро дарява да е жив и здрав. Амет Чакъров. 50 евро да е жив и здрав. Мили гости, само за секунда ще ви помоля да спрем. Само за секунда бях повикал батко ми Касим, братя на Съдбарена. Заповядай при мене. Бяхте повикал с македонска реченица, но беше въпопясван. Добре дошъл. 10 евро дал за викача, да съм викал по-силно. 10 евро за чантаджийката, кафенце да пиене. 10 евро за камерата. 10 евро за оркестъра. Специално за кланетиста, понеже е много добър. Батко, нещо те да му вземем парите, то се стабилен нещо, ама рендър, енемшко така, новопазарско, варненско, карашик, бе. Елен Сълък. При мен е батко ми късно с неговото семейство. Човек с много голяма душа, голям респект. Какво искаш да държи батка си? 50. Винаги стига. Ти само да присъщаш тук и да дадеш, достатъчно. 100. 150. 200. 250 евро от батко ми Касим. Пак един ключе, как може за батко ми Касим. Касим. Колеги, кака ми, ни хареса ки човека. Какъв искаш да бъде како? Кажи, молец, се мини на баланса, все ли? Батко, нещо жека. Аааа! Удри! Ой!
Аба мерим, генум одуме. Живо и здраво да си како. 250 до тука казахме. От чичуто става 300, 350, 400, 450, 500 евро от семейството на батко ми Касим. Жив и здрав да е. Би ойнава се, ако може. Батко ми Касим и неговата половинка кака ми си дари подаръка 500 евро да бъдат живи и здрави. При мен е неговия син Алито, който се пада братовчет на зетя. Але още ги умишеме 50, 100, 150 евро та Алито. До тук, кючек за Алито. Алим Малин, доди я съм Алин, кючек. Перед тук. Извинявай, не може да им прекъсна. Изчакай си секунда. Добре, аз ще закарам. Изчакай си секунда. Много ви се моля. Извикайте автобуса, штрасе бана. 150. 300 евро от Алито и неговата съпруга да са живи и здрави. Задреш само така. Ще извиняваш много. Как отидет, бързаш? Къде си дед? А, 100 евро от кого? От Иско и Фекрието. 100 евро дарява да е жив и здрав. Замена се какаме. Бърза. Иди кючек за Алито и неговото семейство Алитис. Али, после повече ще играеш. Пак от семейството на батко ми Касим, зетно. Фактически и ще рямо. Още ги мишам, брат ми. Как ще бе, брат? Чупиш ръката, полека, бе. Чупиш ръката, бе. Какво правиш ти? 100, 200, 300 евро, един кючек. Аса, 100 евро от Асан, баща му на Исмаил. Благодаря много на семейството на батко ми Касим. В момента при мен ще дойде лилета. Много се извинявам за секунда. А в лош ги омишен. Добре си дошла. Ага, сен лош ги омишен. Гял врое кама, чек сен сен гизел. Телезур, чек сен бези. От леля Атидже. И свакото. От град Каспичан. Най-красивия град. Са при мене, иска да даде своя подарък на младоженците. Бърка от всякъде, да им кой ще стане. Пет евро за викача дава, да е жив и здрав. 10 евро за чантаджиката, заповядай. 20 евро за кларнетиста, за моя батко. Един кичек май ще искаш или след дакията да го направим. Ще бавим. Опашката стана голяма. 100. Сега вече вика един човек може. Е, що ми е казал? Казахме бата един път. 200. 300. 400. 400 евро до тук е пак и че казва. Thank you.
500 евро от Лелята. Живи и здраве да са. 500 евро от Лелята и Злакто. Живи и здраве да бъдат. А от мадамите с предимство от кого? Салито и от Лелята 100 евро дарява да са живи и здраве. Добре, нека дойде при мене. От братовчетката на... От братовчетката на Рамадан. 100. 200. 300 евро. Да е жива и здрава, един кючек за нея. Ама хубав, ама смо кючек. Катар Котар. Кията повече ще играем. Добре дошла, како? Кака Айше. От кака ми Айше. 100 евро дарява. Възрастна жена, жива и здрава да е. Още ги ми ще набла. От Гилсевер. 50 евро дарява да е жива и здрава. Още ги ми ще нага. От Севгин. Щата Дуизбург. 100 евро дарява, живи и здраве. От батко ми Мустафа 100 евро дарява на младоженците да е жив и здрав. Той е неговото семейство. И 10 точки на батко ми кларнетиста, защото ги заслужава. Сабриден и неговата красива зещеричка. 50 евро на младоженците е жив и здрав да е. КФЦ Цаймир. Най-добрие. 10 точки за викача. 10 точки на телевизора. Да снима по-добре. 10 точки на батко ми. Бакито, баки, баки! 100! 200! 300 евро от Самир Кафцет. Без кючек. Не искал кючек. После щал да играе. Жив и здрав да е. От него, от неговата съпруга 300 евро дарява. Жив и здрав да е. Батко, добре дошъл. Нори Бобуш. 100 евро. Айхан. Ако може да дойде при мен 100 евро, заповядай, бате. Добре дошъл, приятел. От Дженгис, 100 евро дарява Дженгис, да е жив и здрав на младоженците, дарява 100 евро. Още ги миши нага. От Яшар Агам, 50 евро, жив и здрав да е. Аксел, 50 евро, Яша майко. Айхан, 100 точки. Дарява на младоженците, жив и здрав да е, 100 евро дарява. Джината, майко да не чувам. На някак му трябва екстри штука и човека. Ако ви трябват костюми, рокли, дънки, фанели, Севинч Бутик, 24 часа е на линия. 200 точки дава на младоженците, 200 евро, той и Севинч да са живи и здрави. Алак да фазлав ерсин. Шинди, ким ден? Екстришлер ги имам ишлер, яна ма. Екстриш! Яврун Дойчланд. Üç kişi. Emrah'tan 100 euro verir. Ekstriş. Bulgaraj Deutsche da praet ekstriş. Bulgaristan'a girecek misiniz? Aha, burada Ramazan'dan yapmışlar onu. Düğün salonu. 100 euro da. Ahmet Pazarcık'tan. Tamam. Сулейман, 100 евро, Сулейман. Тука те са правили, ще ви викам вкъщи да оправите мазата, че нещо на нас страна отива компотите, те стоят. И 10 евро за батко ми бачите, един кюче Катар Котар. Те са казва кючека се. Добре от Милко Калайджиев. Дете лини, дете лини. Кабала мага. Саосун, Варосун, Аган. Чочо, 100 евро дарява на младоженците, жив и здрав да е. Исменден на Рамадан. Аркадашадан, 100 евро верил Адам. Саосун, Варосун, Екстриш.
50 от бедрите да жив и здрав. Вилина Кришнан, издевро вери, чужук, сало съм, върал съм. 100 евро от мой приятел да е жив и здрав. Мамут! Жив и здрав да е мамут, 100 евро дава. Расим, аркадашиндан, Асан. 50 евро вери, чужук, сало съм, върал съм. Приятел пак, Илиян. Илиян, приятел на зете, 50 точки дава. Опа. İsmail'i geldi. Matorcu milleti yeni o. Üç günden. Nevin ablam geldi. Hoş gelmişsin ablam benim. Beyhan agamdan. Bir de Nevin ablamdan. 100 euro verirler. Sağ olsun var olsun. Bir küçük baga. En üstü. Olsun var olsun ağam benim. Nevin ablam Beyhan ağam. 100 euro Ayşe ablamdan Musi, Milen, Sevda. 100 euro verenler çocuk gelememiş. Ve profesman. 100 euro Moit Sapurgo Ferdi Vırtuf Çetkan'a. Dün Saviyat'a sağ olsun var olsun. Opa. Primeni Ebecu. Anon Augusto Bilno Umçe. Респект към него и неговата съпруга. Днеска тя има рожден ден, нека бъде жива и здрава. И масата вечно да бъде така пълна. Най-голямото щастие желая на света, защото тя го заслужава. Ож ги омишин. Он евро. Навикача. 200 евро от Беджо и Кселен. Съпругата му да са живи и здрави. Един хубав кючек искам, батко. Мазен, готен така. Жив и здрав да си, Беджо. Аре, аби, елене салък. При мен също пристига много стабилно момченци. 100 евро. От Виксел жив и здрав да е неговата половинка. Сало съм, варал съм, брат ми. Но му е баджанак си на му. Сало, тож ги умиша нага. Насъл съм. Алла версин и из. Аркадаши. Рамадан аркадаши. 20 точки за оркестъра. Заповядай, батко. 50. 100. 150. 200 евро. Да е жив и здрав. Един кючек за мой приятел. Ага. Екстриш, екстриш! Сало съм, варо съм, колегите екстриш, ош ги омиша на гам бенем. 10 евро на оркестра, батко, заповядай. Колега пак от екстриша, Исмел Агамдан, Исмел Агамдан, колега от екстриша, 100 евро даря на младоженците, жив и здрав да е. Един кючек. Бате, да не сюрим повече, утре няма може да правите екстриш. Добре дошла, како? От комшиите, от град Шумен! Шумен, умен! Номер 1! Байран и Санката, 100 евро дарява да са живи и здраве! Един кичек за това момиче от град Шумен, ако може колега, Додия Сумален. Мили гости, при мен е една много великолепна мадама,
която на доста хора помогнала. Фани, 5 евро за информатора, да се уточни правилно. Фани, Дарева и Рачо, съпруга е Рачо и Фани, преводачката на Дисбург, дарява 100 евро на мазоженцата, живи и здрави. Един шумински кучек, глага. Айде, Фани! Живо и здраво да си, Фани, поздрави на Реджеп. Агош Геомишин, Чокбек, Лидин, Афи, Риджанама, Дюендео, Лилури. Батко Ерхан, 50 евро дарява, жив и здрав да е. При мене пристига не кой да е. Сава Андреев, Бажанака ми е най-стабилния. Енево! Човека, който построи три къщи за 3 месеца, жив и здрав да е. На Бажанака е Рики Чек първо е. Казва да излезе кръстника му. Десет евро за викача дава, жив и здрав да е. Десет евро дава, моя баджанак, на батко ми. Багатито да дойде тук, ако може. Десет евро на телевизора, заповядай. Десет точки. Моя баджанак, кани кръстника си с кръстничката тук. Един хубав кючек за моя баджанак и за батко ми Касин. Еснавски. Айде, Юмие! Най-стабилната майка, удри! Екселен, понеже днеска има рожден ден, иска да я поздрави с една мелодия, ако възможно, от оркестра с рожденчката за Екселен. От кака и Еуме и от батко и Сали, иска да я поздрави с един кичек, ако може да дойде тука. Айде, гей, сега гама, честит рожден ден, честит рожден ден, честит бърден тую, са особе. Милионер во февро, ја се јури! Дички екстри, ја се хепи барди, Бажа Сале, жива, здрава, Юми!
Allah isteğine versin sana. Helal olsun. Това беше Бажанака Месалито и неговата съпруга Йомет обърът живи и здраве. Ош ги умиш и младеж. Фикретен, аркадашиндан, даматиндан. 50 евро верио чучук, са осун, вар осун. Опа, пер мене пристига на фарона, зет му, оркестъра. Денисчо, Денис, 100 евро дарява на младоженците. Той от неговата съпруга, Юрмиската, дарява 100 евро на младоженците, са живи и здраве. Един хубав кючек. Ама тъй, момчета, хубав. Айде ми злоя! Ама още! Мили гости, някой, ако е забравил да се даде подаръка или бил възприятен, да заповяда. Но ако някой е препуснал да се даде подарък към младоженците, винаги може да се обърне към мен и винаги ще му вземем подаръка. Благодаря на всички гости, бъдете живи и здрави. Толкова някой ще дори. Сега аз имам едно желание. Бате, искам от тебе, ако може, да ми направиш и на мен един кючек. Özle gelsin, Safçak'ıma gelsin, düğün sahibine gelsin, Mecnun'a gelsin, ailesine gelsin, damara gelsin bizim özellikle. Orkestra makine. Şov. Yasa. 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 Sevdogama gelsin özellikle. Meridagama Сад пако, чакай,
Bura gelmezse çalgı olmayacak. Kimdi gelmeyi? Telefon bozulsun. Sofar ama Terivela gelsin, terivela gelsin. Yaşa meşrine gel.
Sergo. Haydi. Slobar bana. Специально за Сергю Патрона продължаваме за нашия богач. Соло бани! Соло! Дюй сайби! Няма да се кенси енома! Един подарък ема! Би бакши жуар! Solo, solo, solo. Bir bakışış var. Damat yarıma gel. O akamdan diğer adam. Sev dokamdan. Güzel masamıza kaba kaba orkestranın yeni kabasını sola Magiski Varnesko Varnesko Bir bas, bir bas sırrı gözlesin. Sizleri çekemem.
Poz Rövsa, patrona, Sadbari Yargıranlı. Yıllar gelsin güzel bir yüzdünüz beni yıllar çok güzel sağ olun var olun efendim niye sağ olayım sağ olun sağ olun var olun. Alkış yap mı? Şiva. Şa. Bitmedi mi yollar? İstiyorsunuz benden aldınız yetmedi mi? Bakmadınız istemekten size borcum bitmedi mi yollar?
sizlik oldunuz, sen beni darda koydunuz, sen yerden yere vurdunuz, sen sabunuz yok muyum? Yaşa! Gittiğiniz damla damla kopardınız sayfa sayfa. Gittiğiniz damla damla kopardınız sayfa sayfa. Çaldattınız dalga dal, ezdiniz beni yıllar. Yüzdünüz beni yıllar. Sattınız beni. Fırsat vermediniz, sağ yerinizde yaşamadım mı? Özel Sergogama gelsin, vele kalara, bu güzele kalara gelsin. Kızlar kızlar, gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Babasının evinden gelin çıkıyor, sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Hazreti kınaları kızlar kızlar, gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Anasının dizinden gelin gidiyor, sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Oy gelin gelin kaftanı allı, her kıza nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin dilleri tatlı, her kıza nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin elleri tınalı, her kıza nasip olsun telli duvaklı. Kızlar kızlar, gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Babasının evinden gelin çıkıyor, sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Hazreti kınaları kızlar kızlar, gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Anasının dizinden gelin gidiyor, sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Oy gelin gelin kaftanı allı, her kıza nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin dilleri tatlı, her kıza nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin elleri kınalı, her kıza nasip olsun telli duvaklı.
can da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı. Ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı. Ben köyümü özledim. Hem annemi hem babamı. Ben köyümü özledim. Bilse de gelse bu canda kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, oynamanın geldi vakti saati. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin neşesi kına gecesi. Kaynanası altınını hazırlar, gelininin avcuna koyar. Ağlamasın gelin, gözyaşını silin, bu gecenin ecesi o. Şarkı türkü fasının geldi zamanı, çalsın dursun haydi oyun havası. Elbisesi sırmalı, peçesi yarım, dünyaların güzeli gül gelin hanım. Haydi, çeşitli olsun, gel orkü almasa. Orkestra makine. İyi ki kaldın. We'll be right back.